3 ужасени миниатюри. Театрална пародия за това как една малка трупа се опитва да оцелее. Надявам се да добавим сериозна сума към вече оповестените средства, разбира се, с ваша помощ. Сега, ще бъдете ли така добър да идентифицирате жертвата, моля? Ами, инспекторе, бях в трапезарията и дояждах парче камембер, когато чух писа. Оливер, аз бях в кухнята и давах утрешното меню на готвачката, новините в 9 по радиото вече бяха започнали. Аз бях в библиотеката и четях историята на цивилизацията на Букъл. Тук има някакво разминаване. Аз лично с нетърпение очаквам да разбера как свършва пиесата. Надявам се някой ден да видим и финала! Английската кримка не е по силите на всеки театър. Пей за лова, добрия стар лов, добрия стар лов. Ловецът е човек за вино и любов. Ловецът е човек за вино и любов. Ловуваме глигани, убиваме елени. Ловуваш ли за спорта, това е най-добре. По-блажено! Ти уби баща ми! Заради гъбите бяха отровни. Не е заради гъбите, но да видим как артистите се справят с Шекспир. Напускам! Монолог на Шекспир. Тя ще го каже, че е по-подходящо облечена. Ако ние сенки и леки сме дотегнали на всеки. Оп! Това е един вид, че сме играли леко като сенки. И все едно сме ви дотегнали, но това не е така. Давай. Сън един сънуван лете. Сън с отворени очи. Оп, с отворени очи. Един вид сме ви хипнотизирали с изкуство. Затова сънувате, ама с отворени очи. А е лете, защото е топло, топло ви, нали? Затова е лете. Зарад този опит днеска, с други опит по-търпим, ние ще ви се отплатим. Така. Един вид, ако всичко е наред, осветлението работи, ние ще продължим да играем. Така го разбирам аз. Така го е написал Шекспир. Ако някой има друго тълкование, за негова сметка. Когато накрая тази музика свърши, магията вечна се нека извърши.